Какво става, хора? Аз съм Ифи, това е Алекс Пиков, който се бъгна. Да. Ами, това очах и няма интернет, брат. Не знам какво става. Обяснявам на зрителите. Да. Нямам финетиум Нутела. Нутела газела. Нутела газела! Да. Така и той снимам. Имам нова прическа. Ето. Но съм як. Слайк. И това беше. Надявам се, хареса ви.